Здравейте! Аз съм Георги от AI Conto. В това видео искам да ви покажа какви са стъпките, които трябва да направите, за да можете успешно да се регистрирате на платформата и да вържете агента, за да се говори успешно с Microinvest Delta Pro през средата на Sendera, API средата на Sendera. Така, нека започваме. На сайта има инструкция в PDF, която може да ползвате, ако ви е по-лесно, разбира се, или просто да изгледате видеото и да видите как се случва всичко стъпка по стъпка. Така, на първа стъпка е препоръчително да се регистрирате допълнителен или основен някакъв, ако нямате все още Gmail акаунт. Тая стъпка ще я пропусна, тъй като вече имаме регистриран акаунт, чрез който агента ще ползва като среда за обмен на данни. Препоръчително е акаунта да бъде само за агента. Ако имате лична почта в Gmail или пък фирмена, с която комуникирате с клиенти, обменяте информация, файлове и така нататък, най-добре да е отделен. Като си правите акаунт в Gmail, внимателно си въведете Gmail-ски друг акаунт за възстановяване, информацията, която е. Това е първата стъпка, която ви е необходима. Втората стъпка е да направите регистрация в Sendera, ако нямате все още. Или дори да имате с основния си акаунт, да си направите допълнително с акаунта, който направихте в Gmail. Тук може да си изберете парола, която да е подобна, идентична или пък друга от тази в Gmail. Тя е само за целта за регистрацията. Когато си изберете парола, ето виждате, избирате не съм робот, най-вероятно ще ви покажат някакви снимки. Няма да може да се регистрираме, тъй като акаунта вече е регистриран. Когато си направите регистрацията, ще получите известие на имейла, за да си потвърдите регистрацията и оттам нататък вече ще можете да влизате в Sendera с потребителското име и паролата. Ето, виждате, кръстил съм го Gecko агент, т.е. за нашата компания. Има само една фирма, която е закачена. За да може да работи агента ефективно, него му трябва среда, в която той да получава информация от Microinvest Delta Pro и съответно и да подава информация. Тоест средата е двупосочна. Варианта, в който вече имате създадени бази в Sendera и да добавите агента, един е от онлайн услуги профили. Тук агента вече е добавен. Виждате, може от тук, ако си въведете служебния този имейл за агента, който сте направили в Gmail, да изпратите покана. И стъпката е, като влезете в имейла в Google, този примерно geckoagent.gmail.com, да натиснете бутона присъединявам се. Другия вариант, който има вече, ако сте се логнали в Sendera, просто да се присъедините към фирма, която вече е създадена примерно с друг имейл, и да напишете имейла, с който примерно фирмата е създадена, булстата на фирмата и да натиснете изпрати заявка. В който вариант основният акаунт, когато се логне в Sendera и даде служители, ще види тук едно бутонче X да откаже и едно бутонче като тикче, такова зеленичко, с което да приеме. Когато приемете и отново дадете онлайн услуги, тук ще виждате, че заявката е приета, което означава, че агента вече има достъп до API средата на Sendera и може да обменя информация с счетоводния ви софтуер. Следващата стъпка е да се регистрираме в AI Conto. Сайтът е отворен, може да си го отворите и вие. Когато сте на тази стъпка, натискате вход и ето тук може да натиснете, че искате да влезете с Google. Така.
Ето, използване на друг профил. Тук е важно да обърнете внимание, че трябва да влезете с имейла, който регистрирахте за самия агент, защото по този начин ще му дадете права да получава и да изпраща информация. Ето, да. Google ще има информация. Добре. Ето. Виждате, влязахме с Google, създадохме си акаунта и вече можем да си инсталираме агента. Пренасочване към апликацията. Изчаквам няколко секунди. Приемаме бисквитките. Така, при регистрацията на първоначалната с Google ще получите бонус 500 кредита. Кредити си ги представете като ресурси, от които агент се нуждае, за да изпълнява операции. Да сканира фактурите, да извлича текст от тях и на база на инструкциите, които има, да подава счетоводни записи. Тук, когато кликнете най-горе в дясно, може да видите профила си. Ето, ако искате, може да си въведете телефонен номер, имейл, на който ще получавате известия. От абонаменти вече може да си изберете от различните планове. В зависимост от етапа, на който сте, може да поразгледате, ако искате, може да започнете с стартер пакет за стартиращи предприятия и по-малки фирми, с единствената цел просто да се пообучите, да видите как работи и оттам нататък да видите настройките за различните фирми. Така, тук вече агентът е инсталиран, оперативен счетоводител, даваме в настройки. Важно е да обърнете внимание в тази секция. Ето, вижте, тук може да си избирате модела, с който агента да работи. Имайте предвид, че в момента това са параметрите на едни от най-големите LLM модели, или така наречени големи езикови модели, Large Language Models. Тук виждате каква е цената за кредитите, като входящи и изходящи данни, които те получават за 200 000 интеракции. Четене на фактура, сканиране. Другото важно нещо, което искам да ви обърна тук и да акцентирам, е, че към момента това са моделите, с които работим. В бъдеще, когато те се развиват и стават по-мощни, това означава, че и агента ще има още по-големи лимити за обработка на документи с същите ценови параметри на плановете. Така. Това са настройките. Връщаме се към таблото за управление, откъдето са важните настройки, с които може да конфигурирате параметрите, с които агента да работи. Когато първоначално го инсталирате и настройвате, трябва да се конфигурират данните за достъп. Тук е много важно. Това, което въвеждате, е потребителското име на имейла, който регистрирахме в Gmail, или вие вече сте регистрирали в Gmail само за агент. Това е потребителското ви име. Паролата е това, с което регистрирахте акаунта на агента за Sendera. Да има той достъп. И ако искате, ако ползвате друг имейл, на който да получавате известия, ако има някакви технически затруднения, не може да влезе в средата понякога,
сендера има проблеми или пък конкретни казуси с някаква фактура, там ще получавате известия. Тук може да си ги въведете и ето, готови сме. Това няма да запомняме. Това не е препоръчително. Първите да се помнят. Така. Препоръчвам ви също да изтеглите инструкциите, тъй като там има допълнително информация за настройката на сметкоплана. Тоест, определени сметки, какво трябва да направите като допълнителни описания. Така. Ето виждате бутона за таблото за управление. Имаме започни обработка. Тоест, препоръчвам ви когато приключите работа с агента и той не обработва фактури, просто да го паузирате. И когато е паузиран, той ще бъде в такъв статус. Ще чака да му кажете да започне обработка, тъй като всяка сутрин той започва да изпълнява, ако не е спрян, започва да изпълнява определени действия в последователност, които струват някакви стотинки. Така, достъпа вече сме го осигурили. Тук, ако искате от това меню достъп, може да добавите някой от колегите си. Примерно Иван, кой си, gmail.com, който да има възможност също да работи с агента. Но предполагам, че на първо време, ако сте собственици на счетоводна компания, имате персонал, че е хубаво ви да го изтествате, да видите какви са функциите, за да може пълноценно да обучите и колегите си в екипа да го ползват без проблеми. Ето тук може да изтеглите наръчника в PDF с повече снимки. Така. От модул настройки данните за достъп вече ги въведахме. Нещо, ако се налага да се правят промени, може да го направите от това табло. Основните контейнери, които имате, виждате размер на партидата. Това е броя на фактури и документи, които агента може да обработва в рамките на една минута. Максималният лимит към момента, който сме му задали, е 50. И той е напълно достатъчен, повярвайте ми. Ако някой от вас има нужда от повече, просто да ни сигнализира, ще го променим. В тези инфобутончета, когато позиционирате мишката върху тях, виждате точно това, което ви казах. Брой документи за обработка на минута. За по-малки фирми започнете, или за нови клиенти, започнете с 5-10 документа да видите как работи. Годината за обработка е годината, в която агента работи. Месеца също е много важен. Защо е важен? Поради няколко причини. Първо, ако обработвате документи в септември месец и ги качвате в момента, трябва да му кажете, че месеца за обработка е 09. Дори да сте качили фактури от юли или август месец или дори от април 25 година, агента ще ги обработи с счетоводна дата април, но месеца за експорт, ако фирмата е регистрирана по ДДС, ще бъде месеца, който сте му задали. В случая 10 или 9 месец. Другото, което е, ако работите в момента в месец октомври, тъй като сега е 28 и започвате да обработвате документи в октомври, но клиенти вече ви изпращат, примерно, документи за ноември, то в момента няма как да стане, ама да речем на 10 ноември, вие пак може да си качвате папките, да си ги направите със структура, да си бъдат в папка ноември месец 11, но ако агентът е настроен да работи в месец 10, той няма да започне да обработва документите, което ви дава предимство да си организирате работата, да качите документи за ноември месец и когато просто настъпи момента или вие прецените да смените месеца за обработка на 11 и той ще започне работа. Тук евентуално в инструкциите, ако има нещо индивидуално, което искате да го инструктирате, но не е необходимо. Така, следващото важно нещо е структурата на папките. Тоест, всяка една фирма, която създавате, структурата основната трябва да е примерно фирма Хикс, ЕИК номер. Измислям си някакъв номер. Ето, създаваме фирма Хикс. Агентът така разбира с кои документи работи. Така. Първата папка, която създаваме,
под фирмата е 2025 година. Съответно, всеки месец, в който качваме документи, в момента е октомври, правим папка октомври. Когато качим документи, когато качим документи, те започват, нали, разходни или пак входящи документи. Нека да направим един истински тест. STD тире ще изберем друга фирма. 60 EOD тире ЕК номера. Фирмата е създадена. Създаване годината 2025. Даже може да обработим една фактура. И създаваме папка октомври месец. Така. Важно за тези от вас, които имат протоколи по член 117, дали за услуги, вътрешно-общностни придобивания, услуги от Европейски съюз от трети страни, първият документ, който качите на всяка една фирма, в модул компании ще качи автоматично и брояч за протоколите по ДРС, който вие го управлявате. Тоест, ако в момента сте от 140 номер, казвате на брояча, следващия протокол е 140 номер. Когато той срещне документ, който е необходимо да се генерира протокол по ДРС, съгласно член 117, той ще бъде въведен в счетоводния софтуер с номера на протокола, а не с фактурата. Предполагам, че ви е малко абстрактно в момента това да си го представите. Затова ще качим един документ, който да обработим. Но преди това, за да видим дали интеграцията работи, ще пусна една команда да вземе детайлите на компанията. И като е готов, ще го спрем. Ето тук е бутона, с който можем да спрем. Представете си го, това е все едно имате чат с някой от LLM инструментите. Оп, спираме го. Get company details. Ето виждате, кредити бяха 500, за тази операция е изхарчил няколко кредита. Само че май успях преждевременно. И сега ще го изчакам да си изпълня командата. Да, готово е. Да видим. Task completed. Да погледнем детайлите. ARIA 60, VAT number, т.е. регистрирана по ДРС. И е започнал да тегли сметкоплана на компанията, който е важен, за да може да знае какво да прави. Затова още веднъж ви приканвам наистина да погледнете и ръководството, тъй като там има синтезиране сметките. Една от ключовите дефиниции, които може и трябва да се направят е по сметка 4532 да му кажем в какъв режим работи. Тоест, компанията е регистрирана по ДРС на какво основание? В случая стандартно основание означава член 96 задължителна регистрация или член 100. Алинея 1 регистрация по избор. Дефиницията на сметките, за да може агента да е наясно в какъв контекст работи, ето виждате. Сметката е ДРС продажби 4532. Описание на чужд език въведена е стандартна. Ако компанията не е регистрирана, казваме, че няма регистрация. Ако компанията е по някакъв специален режим, казваме, че е в специален режим. За да може агента да знае точно как да подхожда при работа с сметкоплана. И сега в момента даже сме готови да му подадем една фактура. Нека да го
Да я качим първо, после ще го пуснем за обработка. Така, може да качвате цели папки или фактури. Ето, избери файлове или избери папка. Все едно работите в обикновен Google Drive. Ето, това са ни фактурите. Така. Айде да вземем една фактура. Да я качим. И да видим агента да я обработи. Той в момента няма да започне да работи, защото е паузиран. Даваме започни обработка. И той започва да работи. Виждаме документите, които стоят. Няма изчакващи, защото той веднага ги е подпукал. Сън спи миличкия, за да работи. Виждате от модул компании, обаче, първата фактура, която сме качили, вече се създаде компанията и брояча на протоколите. Ако в случая компанията има активно протоколи по член 117 от ДДС и това първия протокол, който трябва да осчетоводи е с номер 100. Вие може да ги видите тук от други настройки, предполагам ги знаете от MicroInvest. Настройки, номерация на документи. Мисля, че беше. Да. Ето, протокол по ДДС е 2. Значи, ако искаме да е акуратен, му казваме, че протокола е 2. Даваме дискетката за записване. Обнови. И той междувременно си работи тук. Той даже май е готов. Нещо, което е много важно също така. Ето вижте, кредитите намаляха от 500, станаха 476. Ето, той чете ред по ред. Излича цялата информация. Малко е, може би, извън дневния ред в момента на всеки от нас, но тази функция ще е много полезна след няколко години, когато поетапно от 1 януари 26 започва въвеждането на стандартния аудиторски файл за данъчни цели, така наречения SAFT, както може би го знаем вече. Ето, дата 9 октомври, месец за експорт, така, основни материали, така, сметка кредит, фактурата е прочел, че има плащане в брой и съответно е пуснал записи за закриването на плащането. Да видим какво сме получили. Така. Тук днеска доста неща сме обработили, пък още не сме ги импортирали за други тестове. И фактурата е последната, която е обработена. Тази, която пуснахме за агента да го тестваме, което означава, че интеграцията вече е готова за действие. Импортираме. Да видим последният запис. Да, доста фактури са, но той е голям обем тук, които обработваме, така че съвсем вреда на нещата. Ето, виждаме. Даже всъщност, основни материали за приготвяне на храна. Покупка, получени доставки с право на пълен данъчен кредит, месеца експорт 10, ДДС-то и вместо да си говорим празни приказки, ще е най-добре, докато правим тази инструкция, въпреки че малко време ще изделам, пък що да не видим всъщност документа, който е обработен. Така ще е по-нагледно и прозрачно и за вас. Така, май хванахме и тая последната фактура. Така. Може да разгледате и други видеа, в които разказваме самия процес по организация и дигитализация на документите, който изключително много вдига възможността за работа на агента. Фактурата е на матричен принтер. Ето, 185, 50, 37 и 10. Така, словом, вид плащане в брой. Фактурите при нас, вижте как се дигитализират обаче. Опа. Тоест той разпознава текста.
Това нещо може да се копира. Не са само снимки. Може да изгледате видеята, ако имате въпроси, сразу бих ви разказал и да говоря повече. Но за целта на ръководството за въвеждане 699552 от 9 октомври. 699552. Днеска при тестовете на друга фирма от 35 фактури нямаше абсолютно нито една грешка, а на тази фирма в момента сме проверили 92 бяха общо, значи 66 ли ще дойдат? 66. И също няма нито една грешка. Ето това е документа, закрито ни е плащането в брой. Още веднъж да ви кажа, че наистина имайте предвид структурата на компаниите, името на компанията, ЕИК номера без прекъсвания. Ако случайно имате проблем с някоя фактура, която не е обработена както трябва или пък искате на ново, ще трябва да я изтриете от папката и да я качите. Помните за месеца за обработка, вие го задавате и той казва на агента в кой месец работи, особено ако фирмата е регистрирана по ДДС, в кой месец да експортира фактурата. Иначе датата на осчетоводяване и датата на документа ще бъдат тези, които виждате, 9 октомври. Ако бяхме в ноември, ще да ги експортира само ДДС-та в ноември. В бъдеще е ясно, LLM-ите ще стават много по-добри и съответно по-достъпни. И обработката на документи ще е още по-лесна. Надявам се, че съм успял да ви демонстрирам как се вързва агента за средата на сендера, как се пускат документи и как се прави настройката. Със сигурност можете да прочетете и самата инструкция. Видеото стана 26 минутки, малко по-дълго, отколкото очаквах. Но пък ако имате и други въпроси, няма никакъв проблем, може да ни търсите. Ще ви съдействаме, за да закачите няколко компании, които ви прецените, дали повече с материални сметки, които имат горива, с по-голям документооборот на някакви търговски обекти, като хранителни магазини. Ще ви е много полезно. И от друга страна пък това е бъдещето. Лека вечер от мен и ако имате някакви въпроси, сме на разположение.